Здравейте! Аз се казвам Иван Иванов и ще правя клипове на FIFA 14, PES 2014 и на все различни неща. Аз ви пожелавам да се абонират много хора за мен. Абонирайте се още и за Shadow 318. Той е много голям пич и ми е приятел. Дай сега ще ви се покажа. Покажи се, Shadow. Не се срамувай. Така, Аз само ти помагам, нали сещаш? Аз харесвам Гарет Бейл. По това... Любимия ми тим е Man United, въпреки че харесвам Гарет Бейл. Искам само да добавя за нещо, че името му е Иван, обаче, как сте забелязали сигурно, се е кръстил Бейл, какво беше? 1-2-3. Окей. Така, аз харесвам Man United, обичам футбола. Любимия ми играч Гарет Бейл, втория ми любим е Уейн Руни. А пък той сега ще ме замери. Не знайно защо. Ще правя клипове и с пакетите от Шампионска лига, с картички. И аз ще ви пожелая приятно гледане на моите клипове и това е. Чао! Довиждане!